Твоето кандидатстване как вървя? Виж, аз не искам да те притискам, но е очевидно, че не ти се ходи на училище. Трябва да направиш нещо с живота си. Катерина, ти дойде. И откъде знаеш името и адреса ми? Следила ли си ме? Хей! Вземи това. Може би имаш нужда от припомняне. Това не ми се случва. Какво означава това? Покажи ми пътя до дома! Сега!